Как се казваш и на колко годинки си? Казвам се Мисел и съм на 6. По какво си професор? Рисуването. На какво най-много обичаш да играеш? На капитане. Я ми обясни как се играе. Човек си затваря очите и го броиш и го въртиш до 10. После го питаш какво ти е морето. Как си представяш това нещо дехидратацията? Няма зъби, нито ногти. Може да се превръща. Но иначе е страшен звяр. Те метал и балони. Как изглежда дехидратацията? Розова кожа и сини очи, а ушите жълти. Как ти би се преборила с нея? Ще взема един кристал от джоба си и ще го превърна в лазерен меч. Той е в една пещера и един дракон го пази. Как мама и татко плашат дехидратацията? Предструват се на животни и реват. Да!